В това видео ще поговоря за рекламата в Google Ads и какво представлява тя, като ще ви разкажа на кого може да е полезна и как според нас трябва да се прави една кампания в Google Ads. Първо, Google Ads е рекламната платформа на Google, най-голямата търсачка в света. Но Google, освен търсачка, е много повече. Google е собственик на Google Chrome браузъра, също така те са разработчик на Android и при тях има огромен брой мобилни приложения. Google имат YouTube, освен това Google имат дисплейна мрежа, това са техните партньори, именно новинарските сайтове и разбира се Gmail, имат фида, като отворите Google Chrome на ново тапче на мобилно устройство, в който фид ви се показват персонализирани новини за вас специално. Тоест, Google имат една рядка комбинация от inbound и outbound трафик, като освен това този трафик може да е органичен в тяхната екосистема, като Google търсачката и като YouTube, а може да бъде и платен, като вземете платена реклама там. Така че с помощта на Google можете да достигнете до огромен брой хора и като цяло Google категоризира поне към този момент по два типа своите потребители, като хора с in-market поведение, т.е. хора, които към този момент попадат в определена категория и искат да купят нещо или търсят определено конкретно нещо. Например, ако на вас ви се развали пералнята и започнете да търсите в търсачката на Google пералня, вие попадате в съответната in-market или пазарна аудитория на хора, търсещи перални. И ако аз съм рекламодател, който продава перални, мога да ви таргетирам и да ви покажа своите перални в цялата екосистема на Google. Чрез таргетиране в търсачката по ключови думи, чрез таргетиране по аудитория, в дисплейна мрежа, в YouTube или чрез персонализирано таргетиране, но няма да влизам в момента сега в това. Това е вече една така по-интересна тема. Вторият тип категория, ако мога така да се изразя, чрез който Google категоризира хората, е така наречената Affinity категоризация. Affinity са хората, които имат дългосрочен афинитет към определено нещо. Например, като човек, който вече дълги години е в тази сфера, в Google Ads, IT Project Management, IT Development, нали, тази материя като цяло, попадам в една категория от хора с определен професионален интерес. Този интерес е дългосрочен, той е в няколко категории, които са взаимосвързани. И поради този факт, Google ме е поместил едновременно в няколко подобни категории. И ако вие искате да ми продадете на мен курс, който е за продажби и консултинг, който е за менеджмент и IT Project Management, който е за Google Ads, който е за Facebook Ads, който е за Conversion Rate Optimization, който е за UX, който е за стратегическо бизнес развитие, аз ще бъда рецептивен към тези неща, защото те са мои дългосрочни интереси. Също и лични интереси в сферата на личностното развитие, в сферата на психологията. Ако ме таргетирате с подобни неща и с други, разбира се, също наука, да кажем, също ще бъда рецептивен. Така че Google ни дава една огромна възможност, чрез която ние можем да таргетираме потребители по най-различен начин. Например, можем да направим аудитория от група с хора, които посещават подобен тип сайтове, които посещават сайтове за детски играчки, или които посещават сайтове на здравословна тематика, или които посещават сайтове за спортни автомобили. И на този тип хора да искаме да им предложим нашите продукти или услуги и въз основа на резултатите, които получаваме, да направим сходни категории, така наречените подобни категории, които в Facebook, например, се наричат lookalike аудитории, или да стесним, или да разширим нашето таргетиране въз основа на демография, въз основа на възраст, въз основа на пол, въз основа на местоживеене, държава, част от деня, един куп неща, които платформата ни позволява. Освен това, ако ние сме тагнали нашия сайт,
можем да включим Machine Learning, технологията на Google, чрез която колкото повече данни имаме за нашите клиенти, за нашите потребители, толкова по-добри резултати можем да получаваме от нашите кампании, ако знаем как да използваме платформата. Ако не знаем, трябва да се научим, а ако не искаме да се научим, да ангажираме професионалисти, които с това се занимават. Много може да се говори за платформата, за тагването, за аналитичните модели, статистическите модели, за значението на сайта. Той да е бърз, той да е направен да конвертира и да продажба, за цялостното добро управление на един онлайн проект, защото така тематиката е доста голяма и доста сложна. Изисква се екипна работа, добро маркетингово управление, добро проектно управление и комбинация от различни тесни умения. Развитието на един онлайн проект изисква работа от специализиран екип, който знае какво прави. И в развитието на един проект, екосистемата на Google, била тя органична или платена, може да играе огромна подкрепеща роля, ако тези, които развият проекта, знаят какво правят. Надявам се с това видео така да ви е било полезно и да сте разбрали какво представлява Google Ads екосистемата. Разбира се, в нея влиза и Google Analytics, умишлено не говорих за нея, защото това е, да я наречем, система за отчетност, макар че Analytics е много повече, управлението на тагове през Google Tag Manager, Google Optimize, инструменти за по-големите рекламодатели и много други неща, с които, ако следите нашия канал, във времето ще ви запозная. Това е, което исках да ви споделя. Кико съм аз от екипа на WebSEO.com, дигитална агенция. С това ви пожелавам спокойна вечер, хубав ден, щастие и красота. До нови срещи и до скоро!